Може ли една майка да забрави детето си в колата за часове? И ако да, къде свършва човешката грешка и къде започва престъплението? Науката познава феномен, наречен синдром на забравеното бебе. Състояние, при което мозъкът поставя човек на автопилот и създава фалшив спомен, че е изпълнил рутинна задача. Но може ли подобен пропуск да продължи 14 часа? И възможно ли е през това време човек да публикува в социалните мрежи, да пие алкохол и да не осъзнае какво се случва на няколко метра от него? Това е историята на 3-годишния Висенте. Случай, който раздели общественото мнение между трагичен инцидент и непростима жестокост. На 12 май 2026 година, около 13 часа и 28 минути, Роксана напуска дома си в жилищния квартал Ла Рохия в Мексикали. Тогава внезапно осъзнава нещо ужасяващо. 3-годишният й син, Висенте, все още е в камиона. Детето е оставено в столчето си за кола. Когато Роксана стига до превозното средство, момчето вече не диша. Тя се обажда на спешните служби, а скоро на мястото пристигат полиция, пожарникари и медици. Висенте е изваден от автомобила, но вече няма жизнени показатели. Баба му го държи в ръцете си, докато Роксана остава в шок. Майката е арестувана на място и предадена на прокуратурата. Съдебните медици установяват, че детето е останало в автомобила между 8 и 14 часа изложено на температури между 25 и 3 и 5 градуса. По тялото има изгаряния от продължителен контакт с нагорещените повърхности. Открити са и следи, показващи, че Висенте е опитвал да се освободи и да излезе от камиона. Смъртта не е настъпила веднага. Детето е умирало с часове от тежък топлинен удар. Роксана казва пред полицията, че си спомня как е прибрала сина си у дома, след което се е изкъпала и е заспала. Едва по обяд осъзнала, че Висенте не е в стаята си. Но разследването започва да поставя тази версия под съмнение. Медицинските тестове показват наличие на алкохол в организма й. Според прокуратурата, Роксана е прекарала нощта по съвсем различен начин. След като се прибрала сама вкъщи, тя се изкъпала, а след това изпила няколко бири и бутилка вино. Разследващите установяват, че между 3 и 5 и половина сутринта е била активна в TikTok, Instagram и WhatsApp. За прокуратурата това поставя под въпрос теорията за несъзнателен пропуск. Защото ако е могла да използва социални мрежи в продължение на часове, как е възможно да не забележи, че детето й липсва? Докато разследването продължава, полицията започва да проверява и отношенията в семейството. Оказва се, че връзката между Роксана и бащата на Висенте, Хуан Карлос Меса, е била силно конфликтна. Двамата са били в процес на развод от 2022 година. Споровете около попечителството над детето се изострили през последните месеци. Роксана подала жалби за домашно насилие срещу Хуан Карлос, а съдът временно ограничил достъпа до сина му. Въпреки напрежението, разследващите не откриват доказателства за намеса на друго лице. Роксана е била единственият възрастен с Висенте в деня на трагедията. Но бащата на момчето настоява да разкаже своята версия пред медиите и твърди, че месеци наред е водил отчаяна битка, за да получи попечителството над сина си. Според Хуан Карлос, месеци преди трагедията, Роксана му изпращала заплашителни съобщения, свързани с битката за попечителството. В едно от тях тя пишела, че ще му отмъсти по законен начин и че той или детето му ще понесат последствията. За бащата на Висенте това било знак, че случилото се може да не е просто трагичен пропуск. В интервю за местни медии Хуан Карлос разкрива още, че през декември 2025 година Роксана го блокирала във всички социални мрежи и канали за връзка. От тогава той почти нямал контакт с сина си. Твърди също, че многократно е предупреждавал близки и институции, че средата около Роксана не е стабилна за едно дете. Според него случаят не трябва да бъде разглеждан като обикновена небрежност, а като нещо много по-сериозно. Разследването възстановява последните часове преди смъртта на Висенте. На 1 май 2026 година Роксана отива с детето на семейно парти в Мексикали. Там консумира алкохол. По-късно двамата посещават второ събиране, където тя продължава да пие. Около 11 вечерта Роксана тръгва към дома си с черния си Шевроле Каптива. Висенте е поставен в детското столче на задната седалка.
Когато пристигат, момчето вече спи. Според показанията й, тя не искала да го буди. Оставя го в столчето, затваря вратите и влиза сама в къщата. Прозорците на автомобила остават затворени. След това Роксана включва бойлера, вероятно с намерението да изкъпе детето. Но вместо това влиза под душа, а по-късно продължава да пие алкохол. Данните от интернет и активността й показват, че през нощта е използвала социални мрежи. Публикувала е истории и е била онлайн с часове. Накрая заспива. Събужда се около 11 сутринта. Тогава твърди, че е мислела, че Висенте спи в стаята си. Но детето все още е било заключено в камиона под силната жега на Мексикали. Когато Роксана осъзнава какво се е случило, са минали почти 12 часа. В 13 часа и 28 минути службите получават сигнал за починало дете в автомобил. Само минути след пристигането на полицията, Роксана е арестувана. По време на погребението на Висенте, баща му говори пред медиите. Видимо съкрушен, той заявява, че няма да позволи смъртта на сина му да бъде определена като обикновено недоглеждане. Хуан Карлос обвинява бившата си съпруга, че е действала съзнателно и посочва старите заплахи като доказателство за мотив. Според него фактът, че Роксана е продължила да пие и да използва телефона си, показва, че е била в състояние да осъзнава действията си. На погребението той казва, че Висенте е заслужавал по-добър живот. Признава също, че се чувства виновен, защото не е успял да защити сина си. На 7 май 2026 година се провежда първото съдебно заседание. Съдът постановява Роксана да остане в ареста. Прокуратурата я обвинява в убийство чрез бездействие с евентуален умисъл. Според закона наказанието може да достигне до 15 години затвор. Разследващите обаче не изключват по-тежка квалификация. Прокурорите подчертават, че детето е починало бавно и в тежки мъки. Ако се съберат достатъчно доказателства за съзнателно пренебрегване, обвинението може да бъде променено на умишлено или утежнено убийство, което носи присъда до 50 години затвор. Защитата на Роксана настоява, че става въпрос за трагичен инцидент, а не за планирано действие. Адвокатите й искат повече време за събиране на доказателства. Междувременно, общественото напрежение около случая расте. След първото заседание, Хуан Карлос заявява пред медиите, че Роксана е отказала да говори пред съда няколко пъти. Според него тя не е показала разкаяние и дори не е поискала да види сина си за последно. Главният прокурор Мария Елена Андраде Рамирес определя случая като един от най-тежките в кариерата си. Тя заявява, че Висенте е преживял бавна и мъчителна смърт и добавя, че поведението на Роксана е шокирало цялото общество. С нарастването на медийното отразяване, общественото мнение все повече застава на страната на Хуан Карлос. Много хора обвиняват Роксана, че е пренебрегнала детето си, докато е консумирала алкохол и е използвала социалните мрежи. Случаят предизвиква силно възмущение и нови призиви за по-голяма осведоменост относно опасността от оставяне на деца в автомобили, особено в райони с високи температури, като Мексикали. Допълнително напрежение предизвикват твърденията, че Роксана е работила като психолог. За много хора това прави случая още по-тежък, защото според тях тя би трябвало да разбира по-добре рисковете за едно дете. Скандалът се разраства още повече, когато става ясно, че губернаторът на Баха Калифорния, Марина Дел Пилар, познава семейството. Тя обяснява, че връзката е била покрай децата им, които са посещавали едно и също предучилищно заведение. Губернаторът уверява обществото, че законът ще бъде приложен без изключения и без специално отношение към обвиняемата. На 9 май 2026 година в Мексикали се провежда протест с искане за справедливост за Висенте. Десетки хора следват Хуан Карлос до съдебния център, където трябва да се проведе изслушването срещу Роксана. Бащата настоява, че случаят трябва да доведе до промени в системата за попечителство. Той заявява, че съдът е дал Висенте на майка му без достатъчно дълбока психологическа и социална оценка. Затова Хуан Карлос обявява, че ще настоява за инициатива, наречена Законът на Висенте. Целта е при спорове за попечителство да се прави пълно проучване на средата и на двамата родители, за да се защити най-добрият интерес на детето. Същия ден започва изслушването, което продължава повече от 15 часа.
Прокуратурата отново представя доказателства, че Роксана е използвала социалните мрежи и е консумирала алкохол, докато Висенте е бил заключен в автомобила. Защитата обаче оспорва тази версия. Адвокатите твърдят, че токсикологичните тестове не са открили алкохол или психотропни вещества в организма на Роксана в деня, в който детето е било намерено. Основната линия на защитата е, че Роксана е страдала от сериозни психични и емоционални проблеми, свързани с брака и конфликта с Хуан Карлос. Според адвокатите, тя е преживяла години на психологическо, икономическо и физическо насилие, което е повлияло на възприятието й за реалността. Те твърдят, че тя наистина е вярвала, че е сложила Висенте да спи в стаята му. Защитата посочва и предишните жалби срещу Хуан Карлос за домашно насилие, както и факта, че съдът е постановил детето да живее с майка си. Освен това, адвокатите разкриват, че Хуан Карлос е имал криминално досие за различни престъпления и административни нарушения. Представени са и свидетелства, според които Роксана е страдала от стрес, тревожност, депресия и безсъние. Психологът, който я е лекувал, заявява, че й е било предписано лекарство за безсъние, намерено сред вещите й при ареста. В крайна сметка, защитата твърди, че случаят може да бъде обяснен с синдрома на забравеното бебе. Според тях това е психологически феномен, при който човек под силен стрес, липса на сън или нарушена рутина може да забрави дете в автомобил, без да има пряко мисъл да му навреди. Затова адвокатите настояват обвинението да бъде преквалифицирано в непредумишлено убийство. По време на заседанието Роксана най-накрая говори. Тя заявява, че никога няма да спре да моли Висенте за прошка. Казва, че децата й са най-голямата любов в живота й и че никога съзнателно не би наранила нито едно от тях. Въпреки това, съдът отхвърля искането на защитата. Съдията приема, че има достатъчно доказателства Роксана да бъде свързана с престъплението убийство чрез бездействие с евентуален умисъл. Постановено е тя да остане в предварителен арест. Към момента на последната информация, Роксана остава в затвора в Мексикали, а разследването продължава. Предстоят експертизи, нови процесуални действия и евентуален съдебен процес през септември. Обществото остава разделено. Едни настояват за максимална присъда. Други смятат, че трябва да се вземе предвид целият контекст, психичното състояние, семейният конфликт и твърденията за насилие. Но едно остава безспорно. 3-годишният Висенте е изгубил живота си по начин, който никое дете не заслужава. Случаят на Висенте поставя болезнен въпрос. Кога една трагедия е резултат от човешка грешка и кога тази грешка се превръща в престъпление? Съдът тепърва ще решава каква е правната истина, но моралната истина вече е ясна. Едно дете е било оставено само заключено и безпомощно, и никое обяснение не може да върне живота му. Ако тази история ви е разтърсила, напишете в коментарите какво мислите. Това трагичен пропуск ли е или престъпление, което трябва да получи най-тежкото наказание? Абонирайте се за канала, харесайте видеото и го споделете, за да достигне до повече хора, защото историите като тази не трябва да бъдат забравяни.